Здравейте, аз съм Широкия Екси, както виждате, не си играме FIFA 17 The Journey и продължаваме. Така, сега какво трябва да правим? Skill points 0, глупости, settings, нищо няма да пипаме. Просто продължаваме нататък, играме срещу Dortmund. Това ще бъде доста на първият матч. Сега, ако започне титуляр, ще бъде епично, но да видим. Марко Ройс. Ми знае името. Вау! Така. Започвам като титуляр. Вау! Последователите нарастват. А напрежението се увеличава също. Така. Да излезем на стадиона и да ги разбием. Сега опасност, майко мила. Късмет, че не ме гръмнато. Много голям късмет, защото... Много зле се представям за сега, пък да видим. Още една опасност. И отново е пред моята врата. Но мразя игра синглплеер. И както виждате, това ми се отразява просто, защото нищо не мога да направя. Край, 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 тук ми вкараха. Не. Леле, мале, не успяват. Те не успяват да вкарат, аз не успявам да направя нищо. Давай сега. Е, тук нямаше ли фал, бе? Добре, добре. Първото по време завършва 0 на 0, доста зле. Рейтинга ми е изключително нисък, просто това е ужасяващо. Но все пак, да се надявам, че през второто по време ще променим малко играта си. Сега възможност пред Алекс Хънтер, да видиме! Той напредва! Той напредва, стреля! И какъв невероятен пропуск просто. Така. Леле, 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 леле. Добре, добре. Приключи мача, хора. За жалост не успяхме да си вкараме гол, което е ужасяващо. Представянето ми беше също ужасяващо. Не знам дали ще започна титуляр следващия матч. Играм срещу Реал Мадрид. Да фак, получих някакви кинти. Това обаче не ме радва, защото нищо не направихме. Имаме само един изстрел към вратата, като нападател, което е нещо Имахме само един изстрел към вратата, което е нещо ужасяващо. А сега играем срещу Реал Мадрид и, както виждате, днес не започвам като титуляр, което е още по-зле. Еми, каквото такова, хора, ще се надявам да влизам и да обръщам мача. Сега обаче, това е нещо като история, като... Сега обаче това мисля, че е нагласено, за да вляза и да реша мача. Поне аз така мисля. Както виждате, публиката е изключително много. Мисля, че нашите ще вкарат. А не, ще има контузия, аз влизам и решавам мача. Така ли? Така. Ето го, контузене. Това е нагласено. И сега е моят момент. Аз загрявам. И е време да... Така. 8 таргет. Opportunity knocks. Добре. Game away with something. Get at least a draw. Добре. Значи най-малко равенство трябва да взема. Резултата е 0 на 0. Но аз мисля, че ще успя и... Да направя така, че да бием. Чай са. Добре, ей, сега стана много лошо. Добре. Той обаче изпуска като пълен копач. Сега добра възможност, изстрел. Не успях обаче. Не успях. А, имам време. Имам време. Фак, вече нямам време. Ей сега! Това е шанса на живота ми!
ма, брат! Раздвижи се! Е, няма, няма как да стане така. Няма как да стане, като той мога не движи. Той подаде и спря. Да. Това е! Не изпълнихме нито едно от условията и се представихме ужасно. Единственото нещо е, че сме отправили май изстрелите или не знам. А не, сме запазили равния резултат. Което е нещо ужасно. Това е Хамес Родригес. Отдолу виждате и субтитри. Той говори за мен. Добре, добре, добре. Match rewards. Доста зле се представям. Имаме един skill point, с който предлагам да развиеме малко физиката, защото като гледам... И знаете ли какво? Дайте ще развиеме лонгшота. Чекайте, ние май сме го развили вече него. Да. Acceleration-а. Да. Дайте ще развиеме малко Acceleration-а. Може или не, нямам пък достатъчно. Супер, значи мога да развия само това. Пасинга. Добре, дрибъл да развием. Готово. И да продължаваме нататък. Сега мисля, че трябва да започне и сезона. Вече сме си в Лондон. И предполагам, че... Добре, имаме малко тренировка днес. Тъй, тъй, тъй. Да потренираме. Менеджерс... Какво казах? Не знам. Менеджерс рейтинг. Така. Еми, пичове, да започваме. Резерви на титуляри. Да започваме тренировката, няма нищо да симулираме. Така, шутинг. Леле, това го правих оня ден. Това е много, много гадно. О, добре, добре. Добре, вкарах и тая. Браво, бе. Сега по земята. Их, не мога да оцеляш и женцата. Добре, това го цели хваче. Получаваме бонус точки, 8000 нещо. Къде ще се наредя в клуба? 8000 и нещо, така. Искам да пробвам по-добре да го направя. Ей, фак. Фак. Аре, да не мога да го оцеля ли, бе? И фак, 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 фак. Браво. Греда. Пак 8400. Оф, предполагам, че и по-добре мога със сигурност. Да, с нищо, че предлагам. Обаче не мога да оцеля тия бутилчици или... Оу, бич! Така. И последен изстрел. Браво! 8300. Имаме последен опит. Оцелихме го. Топ път не го оцелих. Браво! 5000 с това! 6000! Голче! Само го цели! Браво! Ето това разкърти просто! 10500! Браво, браво, браво! Трябва съм един от първите тук. И това е... Коу! Фак. Пич. Тук ще има малко повече да поопитваме. Тук не е толкова лесно. Особено тия подъгъл деца. Опа, имам още ли бе? Това трябваше да копна тука. Не, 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 не. Тука almost there. Не. Тука грам не ми хареса как се представих. Единствено първата ми хареса как я копнах, ама... После не. Fuck you, бе! Как да му я бия? Чакайте, направо дам втори опит, аз... Гледайте! Това е пантера, не! Това е просто пантера! Fuck, бе!
Ах, ти пантере. А, тука. И да му се не види, не знам как да му я бия. А. Не! Бро! А, фак, имам още едно. Добре. Този път малко по-добре. Good job! За разлика от пленото. Така, да видим. Ей, би! Добре. Това да някъде е добре. Аз съм видях дали съм сред резервите или сред стартиращите, но това няма значение. Да видим сега. Е, това е моята топка, май! Аз съм в това! Аз съм в групата, супер! Браво! Браво! Сега само трябва да се погрижа да победим следващия матч. И мисля, че всичко ще бъде като вода. Играме срещу Ливърпул! Holy fuck! Първи матч от английската виша лига! Срещу Ливърпул! Това ще бъде нещо грандиозно! И сега гледате, аз карам решаващия гол и просто кариерата приключва! Сривам! Побърхме май съвлекалнята. А не. Това е бе. Добре. Най-накрая ни смениха екипите. Ето ме и мен. Само ако мога да се смена номера, ще бъде много яко. Бум, бич! Давай, давай, обличи се. Няма да съм обаче след... Да, няма съм сред тях. Давайте, пичове! Надявам се аз да реша матча и следващия матч да започне титуляр. Но все пак да видим. Така. Нека играем Steam. Само да не се налага да обръща матча, защото обръщането е почти невъзможно някакво. Видяхте, не се представях никак добре през предните две срещи. И... Добре дошли! Гледайте само какво става. Моя само публиката го панира. Браво. Ще убия Уолкър. Той е павкара.
Той е пъв кара. Така. Йо, сега ще ни вкарат, сега ще ни вкарат. Да, е абсолютно в същия гол, добре. Не си личи, че е нагласено. Сега обаче, обаче е време да влизам аз и да решава матча. Леле, това беше трупиране. Кво да направя тук ми кажете? Ето сега възможност пред мен и стрел и не успявам да реша мача. Браво, приключихме. Това беше хора, загубихме, браво. Браво. Дайте ми още по-малко време. Кво да кажа? Направо ни разкатаха живота. А, има засада, добре. Е се тая, то дори да нямаше, ние пак губим. Добре, съдята обаче реши да сложи край. Представихме се ужасно за пореден път. И нищо не направихме, но какво да се прави хора? Явно днес не е било ден. Това ще бъде всичко за това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така му да хареса, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мисите всеки ден. Благодаря, че ах с мен, ще си видим следващия клип. Чао!